пътя. Аз взех много интересна графика от изборите, които показват, че сред младото население за 18-30 години е най-малко избирателна активност, което е парадокс за лява партия. Но това означава, че няма в България истинска лява партия, тъй като БСП с този вод нямат още до естествения си електорат, тъй като навсякъде в Европа естествения електорат на левите партии са младите хора. А какво е тогава вашето обяснение за младия електорат на ДПС? Можем ли да се го обясним с модела и Левски, успелия млад мъж? Това е за другия помощ на този модел. Ако БСП се просто към деградираща партия, която при такива резултати ръководството трябва да преосмисли много сериозно себе си. Аз смятам, че този вод може да се